Малко рекърд, да има видео. Минах всичко, какво ще снимаме по една две седмици? Те се дават, смисъл няма какво. Така, наистина, защото като си го пуснеш после на компютъра, наистина си спомняш, че се движи. Иначе снимката малко мъртво действа. Киното си е друго, киното, истината. Като го видиш как се мърда, въобще даже не се вълнува, че не е много на фокус, че не е много... Аз така съм снимал и в Версай, и в Франция, и в Италия. Така че много те връща това, като го видиш за Върсяна. И в смисъл въобще не те интересува качеството. Да. Чуваш някакви шумове, нали, ще спомняш. Филмчета, ма не съм ги монтирал. Да се монтират, после като я водят там. Да се нарежат, дай да се монтират цяло, да се свържат, да. Да става и наотделно. Има такава програма. Имаш ли? Ма тя каква е също? Adobe Premiere, да. Ага. Това е филмчета. Режеш където искаш и продължаваш с друг. Лепиш го към отрязаното. Става, Да. Така да. Тя тази камерка е 5 мегапиксела, не е толкова зле. Не е лошо тая. Аз мисля, че и тебе трябва да те снимам. Как бе? Ja, on est politique ou pas? Oui, mais il va pas le scotch. Цялата красива гама от хора по улицата. Така може да така отгоре, така. Не, има някакво леко намръщение, но те гледат по-скоро дебилно, не се гледат дебилно, не са намръщени. Толкова дятел, но накрая придобива човек финански. Да, нали? Къде ли се е движил този датим, бе, брат? Къде ли не е бил датим, бе, брат? Аз всички колата снимах пред нашото... Да, как го е. Това са най-хубавите... Най-хубавите моменти без никаква подготовка. Мисля, от кадрите са е така от всякъде. Реални, да, от всякъде сурови и реални това. Всичките образи, които виждаш и реални. Даже и този звук, ако се запише, е много добър.
бъде вършено филм. Да, тропо е. Да, и това не може да ги измисли. Как ще ви? Какво се казва? Страшно е. Даже аз мисля, че мога да... Може да клекнеш така отдолу. Не. На 20 щехме се побъркаме, да не дай. Да ти кажа, обаче усещам му размерите, защото аз много познавам Париж и усещам веднага размерите на един град. Малък ми се струва, сравнение с Париж е много по-малък. В смисъл центъра, той може да има много предгради и много неща, но центъра е събран, много е събран. Центъра не е огромен, както при Париж, това са едни необятни простори, такива няма обхождане. И като тук бързо някакси обхващаш. Да. Те и тук нали искате да го направят столица, това представя Каталуния отделно. 7 минути съм направил ходене. Зависи от картата. Може да си го гледам. Много 5 мегапиксела прилично ще изгледа. Китайските вече Да бе, да, как? червени гани. Ahí está el mío. Ма как бе, аз ги хващам веднага, няма да ги изпуснем. Да, уникално. Уникални са. Professional photographer. Трябва да има professional video photographer. Professional movie maker. Или да, като Някой ден и това ще дочакаме. да. Трябва да има и действителност малко, ето. Има и мизерия малко да снимаме. Това колко хубаво си висъщо. Да. Червеното потикане. Десет минути направихме видео. 10 минути снимам вече, да.